8000 години. 7 февруари 1915 година, Бургас. Сборник с беседи на учителя Петър Дънов. Сила и живот, том 1. Най-дългият период от сътворението на Земята е първият период. Слизането на човека от небето до Земята, което е станало след млекопитаещите. Първи са слезли растенията. Техният период е 75 000 години. Под Адам подразбираме белия човек, духовния човек, а духовният Адам е от времето след Христа. Всички по-ранни раси са знаели за бялата раса и са я очаквали като един месия. Най-старата раса в физическия свят е бялата. Всички други са по-стари в духовния свят, а по-млади в физическия свят. След бялата раса иде шестата раса. Светещата раса, расата на синовете Божии. За нея ще се изменят и природата, и климатичните условия. Сега лошите мисли и желания на хората са образували един тъмен пояс около земята. Господ потопи човека в астралния свят. Битие, глава 6. Яков, крадец, лъжец, и му рече Господ: няма да се наричаш Яков. Физическото тяло е сформирано за милион години и е вече завършено. Сега се формира астралното тяло. Изчисление: 8000 по 12, по 4, по 7, по 52, по 365, по 24, по 60, по 60, се равнява на числото на годините от създаването на света. Колко е продължавал всеки период, е отбелязано в слоевете на Земята при всяко напластяване. Ако се слезе в ада, ще се почувствате десетки хиляди килограми по-тежки. Само героите слизат в ада. Така е описано и в гръцката митология. И в ада има ценни работи. Има население, което живее там и е със съзнание, че това място е тяхно. Който слезе там, трябва да вземе формата им. Адът е като една смет, струпвана от 20 и повече години, която вече се разлага и гние. Който оценява сметта, ще се възползва, а който не я оценява, ще казва, че това е буклук непотребен. В центъра на Земята е най-големият ад. На 100 км около него има твърд пояс, върху който живее друго население. На още 100 км има друг пояс. И тъй нататък. На 100 км в диаметър около нашата Земя има твърд светъл пояс, през който минава слънчевата и други светлини. Върху този пояс има население, астралният свят. Около него има друг пояс от 100 км и тъй нататък. Около Земята има 7 външни пояса, т.е. 7 небеса, а вътре в нея има 7 други пояса. В центъра на Земята е огънят, адът. Заминалите покойници могат да бъдат в астралния свят, но живеят в физическия свят и се явяват на сеанси. Говорят за светските си работи. Къде им са парите, документите, разправии и прочее? Това е така,
защото такова е тяхното съзнание и просвета в духовно отношение. Ние, които се подвизаваме в духовното поле и сформираме астралното си тяло, ще влезем със съзнание в астралния свят. Този, който подбужда сърцата на хората да извършват едно добро, се казва Господ. И Той е Господ, чрез Своя Син Исус Христос, учи постоянно всеки човек на много добри и съвършени работи. И който го слуша, бива блажен. 7 февруари 1915 г. Бургас.